Аз да играя баба! Сериозно ли го искате? Ама съвсем сериозно! Ей, сега ще видите каква баба ще стана! Така, баба има какво? Пристилка, точно, връзвам си една пристилка. Сега съм като една модерна баба. Така, ой, как се казваше това? Към децата се обърне. Баба Марта, дребна сметка, седна да си прави. Какво е това? Ами това какво е? Прежди. Имам две прежди. Бяла и червена. Червена и бяла. Бяла и червена, червена и бяла. Смята с пръсти и се кръсти. Нещо сметката не става. Не става! Трудна сметка! Помогни ми! Подаръко, мои любими! Мани, кончетата. Как мъркаше котенцето? Подаръка мърка, игра си с кълбенцата. Тя обича да играе. Мърка, обаче каква беше тая сметка? Сметката обърка. И какво казват кот? Обърнете се всичките, децата ви гледат, ехо! Така като едни артисти напред, усмихнати, красиви. Мърка, сметката обърка. Да. И какво казват? Слушай, бабо! Слушам. Я попитай Шаро. Шаро! Как лаеше кучето? Шаро? Шаро гледа, Шаро лае. Шаро да брои. Не знае. Завърти се. Така, стоп. Така. Тичай, бабо, при козата, каза Шаро. Тя е умна и брадата. Баба на козата дава. Сметката и да решава. Как прави козичката? Да, но там е и бедата, не зависи от брадата. Козата мисли. Не можа да изчисли. Да, не можа. Бабо! Да. Ти за твоята задачка питай старата си квачка. Тя сред пилците стои, все ги смята и брои. Квачка, сметката сметни, моля ти се, помогни. Как правише квачката? Обърни се към децата. Подходяха квачката, обаче и тя обърка задачката. И кой остава? Питай, бабо, Петко наш, че какъвто е велик, ще я сметне той за миг по-добре от ученик. Как прави петлето? Как го корига? Петлето? Решихме ли задачката? Не сме я решили. И какво ще правим сега? Нищо. Петлю мисли и на баба рече. Питай, бабо бледа, ученика на съседа. Тича баба чак при Гого. Къде е Гого? Ето. Ела, Гого! Ела тук, веднага, тебе търся. Ела? Дали си ученик? Ела, Гого! Ей, от тук може да видиш внимателно, точно. Гого! Моля ти се, ама моля ти се много. И той нали е ученик? Каква сметка е смятала баба Марта? Едно, как ни го е нарисувала? Плюс едно равно на колко? 26.
На 6. Браво! Значи, той нали е ученик, сметката реши за миг. 1 плюс 1 е равно на 2. Браво народу! Аплодисменти за колегията! Аплодисменти силни! Така, а ние продължаваме с другата игра. Сега, не можем да си изправим всички деца. Искам първо да обясня играта. Значи, като кажем трева, децата сядат или клякат. Като кажем кукиче, кукиченцето е така, нали? Дай, аз ще показвам. Как сега? Трева. Кляка. Кляка. Кукиче. Ставам и си правя ръката така. Добре. Мисухар. Ръката ми лявата така. И после слънце. Така. И пак обратно. Трева. Трева. Кукиче. Кукиче. Лесно е. Мисухар. Лесно е. Слънце. Трева. Трева. Обаче сега започват и обърквациите. Внимавайте! Няма да ги казвам така, както ги казвах до сега. Трева, кукиче, мизухар, слънце. Готови? Да. Готови ли сме? Да. Добре, всички да се изправят. Изправени сме. Голямата група, така. И сега. Слънце. Така. Трева. Така. Мизухар. Кукиче. Кукиче така. Кукиче. Мизухар. Мисухар. Слънце. Слънце. Трева. Трева. Кукиче. Кукиче. Мизухар. Мисухар. Слънце. Мизухар. Мисухар. Кукиче. Кукиче. Мизухар. Мисухар. Кукиче. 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 Трева. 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 Мизухар. Всички се объркахте. Как е мизухар? Така е мизухар. И трева. Слънце. Трева. Слънце. Лесно е. Кукиче. Мизухар. Обратно. Обратно. Браво! Чудесни сте! Браво! Така. Трябва си колко деца. Ела и ти. А каква игра играем сега? Току-що говорихме за кукиче и за мизухар, нали? Добре. Тук имаме мизухарче. Ела. Ела, Родичко. Ела. Така. Така, а ти от коя бе? Слънце. Така. Едно